Някой мисъл САЩ. Добре, че бихме, нали? Малко се получава при нас, че играем силно срещу силните отбори и слабо срещу по-слабите, или по-така непретенциозни. Значи не може да се сравнява тази игра срещу... Ако се поставим с играта срещу ЦСКА, Левски, Монтана и така. Може би подценяване, не знам. Може би... трябва да вземем мерки, трябва да играем по-добре вкъщи. Без никакви усилия, с много грешки, бихме тренирали. Ако да ми е въпрос. Аз казвам Иван Иванов, съм тренирал на Яманица. Първо искам да благодаря на домакините за много добрата организация, която създават в матча и посрещнаха ни идеално. Ако така се случват нещата в всички градове в България, волейболът ще отиде на много различно ниво. За матча нашия отбор дойде уплашен, с непълен състав, но дали играхме, сме да твърда, прилично за нашите възможности. Аз се притеснях изключително много от липсата на един от основните ни посрещачи, но домакините загубиха много сервизи, което ни успя да ни задържи в матча. Не допуснахме прекалено голяма, първите два гейма, прекалено голяма разлика в точките. Изключително на края на гейма, но по време на самите гейма вървяхме на 3-4 точки, което и в крайна сметка беше нашата цел. Ние не сме дошли тук да даваме си реална представа, не сме дошли тук да взимаме матча. Ние сме дошли за да изиграем един матч и да си запазим честта доколкото можем. Доволен ли сте от играта? Самата игра не мога да бъда доволен, но съм доволен от не от резултата. 3-0 е катастрофална загуба, губиме, точките са много голяма разлика. Срещу тяхната блокада, срещу тяхната организация на игра, аз съм доволен, да. Господин Петров, казахте, че нямате така богата и достатъчна информация за другите отбори в групата. След първите 3 кръга, какво ви прави най-вече впечатление? Казахте, че не чувствате отбора си така достатъчно концентриран. Да кажете нещо за съперниците. Определено се различава играта, но там, доколкото трябва да се организираме блока за защита. Значи играем срещу по-ниски нападатели, с по-технични удари, които се опитват с удари по блока, с някакви такива пуснати топки, нали, затрудняват съперниците. Нормално срещу по-висок блок да се опитваш да направиш така. Не сме свикнали още. Падат ни леки топки отзаде. В защита блокадата продължава да скача максимално, което не трябва да го правим срещу по-ниските нападатели и те се възползват от нашата блокада, за да играят много с нея и да правят точки. Това се получи предишния матч с Луковит. Трябва да се пренастроим, че е малко по-различна играта. Това е основа. И както казвам, нали, тази мотивация, която имаме срещу по-добри отбори от нас, трябва да имаме също най-слаби отбор в първенството. Значи тогава ще покажем, че работиме правилно като мислене. Не е само отбори. Започнахте много силно третия гейм и след това благодарение на грешки. Ами да, грешки. Аз се пуснах, нали, всички момчета, някои бяха така... може би помислиха, че е свършил матча. Направиха допълнителни грешки. Поведахме като поведение, нали, има това допускане. В интерес на истина, третия гейм няма голяма разлика в точки, така че тогава доста ни помогнаха с тяхни грешки. Кой ще сбърка повече, това е говорил. Няколко думи от Ян Божков за днешния матч. Като цяло никога да се жива още от отбора.
доста се отпускаме, не сме постоянно мотивирани на 100%. Поведеме няколко точки и после се отпускаме и позволяваме да ни изравнат. Може да това е. Можем доста по-добре. Аз се казвам Станимир Димитров. Моите думи няма са много по-различни на треньора. Разликата в класите е очевидна. Те тренират по 2 пъти на ден, ние тренираме 3 пъти в седмицата най-много. Не могат всичките вътрешни градове, не може да съберем да направим нормална тренировка. Тук работим на много професионално ниво, докато при нас е на малко самото ниво по-ниско. Разликата, както казах, е очевидна и ние просто дойдохме да играем колкото се може по-добър волейбол, нали, да не изглежда отстрани смешно. И както каза, той е един от основните ни посрещачи, не можа да дойде поради ред причини. И при такъв отбор от по-нисък, с по-ограничен кръг състезатели, липсата на един е доста фатална. И нямаме толкова опитни състезатели. Има 2-3, един от тях го нямаше и това е. Просто те са на по-високо ниво от нас. Ние си имаме няколко мача, които трябва да си ги вземем вкъщи и това е. Този състав, това ли беше максимум на играта? Вижте, това е много различно, защото тук се играе малко по-различен волейбол. Тук се играе наведнъж 2 пъти, те доста по-бързо играят в сравнение с Белоградчик, с Ихтиман, дори и Виктория Волей, понеже знаем, че те играят с доста млад състав. И при нас важното ще бъде в домакинските мачове да може да вземем нещо и може би като домакини ще може да играем малко по-добре. Нашата игра не е толкова бърза, малко по-бавно, с по-продължителна игра. И според мен малко по-добре може би ще може да играем вкъщи, при положение се прибере и другото момче. Сигурно сте много доволни от предвиждането на играта. Да, безспорно един добър разпределител, който основна задача има да работи с разпределителите на отбор, както и да му помага технически. До сега всичките отбори, които работят с голям щаб, защото виждам неминуем резултат от това нещо. Благодаря.